то са снимка. Тук преди бял с спектакли. И 6 пияницата с Москвича. Абе, тази бира дали е жива? А дали не трябва да вземе багаж малко, а? Той нали се качи много? Да, тук ли бе? Ще се качи, бе? Качва ли се, бе? Не ми, сега ще се качи. О, бей! И сега муната пияницата с голфа. Бе, Болю, беше ще сгази, бе. Не натам, бе, оу! Къде отиде, бе? Абе, тука горе, бе! Това ще няма па-долу. Двете, що не сте зна? Те ще умре от страх. Тук минали пъти имаше чичуванчо, майко. Това е България, имаше това, това ще помни. И е тук и го качва човек и по едно време, опа, към дърето и ето така. А бе го. Бегай, Болю. Назад няма буксуа. Назад. Назад не ще е по-силен и няма буксуа. Стана май става. Стана най-мощно скоро. Няма ли го качва, бе? Позиция. Нещо не сте врави си. Тя тук излиза на Бургия. Оттам не може ли? Не е ли пътя оттам? Да, бе, оттам. А той 6 е право нагоре тук. Не, ще виж какво прави там. Показвай му откъде да минава, бе. Ще ти го изкарал тук, той пъти отсам. Шивате го на по-инстема долу камъна, човек. Господи, да забавя да свали. Филип, да по-долу. Да, това потруши, бе. А спира на... Абе, 6 как приближава това, бе? Това да увеличаване на рама. Кое е това? Ага. Абе, това боли филм, това чекирата ще може да е тук. Как макар да разбира? Абе, той ще е тук минава. Той ще е минава тук. Бе, гумите буксуваха. Що не остане тук? Добре са свалили багажа. Това ще е стопи съединител. Двата певеляка. Монтира много желязо.
излезем, гледай, че няма мъж. На го спирай. Може би вика, може да си ми плаква. На бе, спирай го.